За да разберете защо баба се смее, останете до края на видеото. Здравейте, хора! Ние сме Сузи и Рени, за тези, които не ни познават. И така, както се вижда по заглавието, днес ще отговаряме на въпросите, които ни задавахте в Instagram и най-често задаваните въпроси към нас. И вие се намирате в нашия YouTube канал. За да не ги забравя, си ги записах всичките въпроси. Започваме с най-баналния. Вие близначки ли сте? Ние ли? Не. О, не. Глупости. Ние близначки. Здравей. Здрасти. Ти да видиш. Близначки. Какви са ни целите имена? Ренета. Аз съм Силвия, просто... От много време викат Сузи. Откъде сме? Ние сме от Габрово, но в момента живеем в София. Защото сме студентки, тук учим, тук работим, в момента тук живеем. На колко години сме? На 23. Тази година ще правим 24. Имаме ли домашен любимец? Това е Пръцлю. Казва се Джони. Джони, кажи здрави! Джони! С какво се занимавате? Ние танцуваме от 15 години, може би. Започнахме още когато бяхме в първи клас в Габрово. След което, когато дойдохме тук в София, го превърнахме в наша професия, работа. Ако може да го наречем така, танцуваме в балет Фейм. И това всъщност беше сбъдната мечта за нас. Дали участваме в клипове? Да, даже първият ни беше, когато бяхме на 18 години. Тук го играехме полицайки. И целият проект беше страхотен, като изключим частта с шофирането, защото някой нямаше опит. Имах опит. Количката беше... Съдейки по инцидентите, които се случиха, просто количката беше нестабилна. Имаме опит. Бях на 18. Те първа взех книжка. Личеше си. На въпроса дали участваме в други клипове, О, да. На плажа без почивка, танцува и те кани с усмивка. Ми взимаш, да си с мен не питам те, нали не ме занасяш мислите, къде ме ги отнасяш, питам те. И аз може да не се преструваме ти. Ще спасям в тръбана. И казвам стига с тия филми. С тебе искам да се прави мармалът, мармалът. Стелят всички бум-бум-бам, да си те взема от тук до там, и зади нещо дай насам. Дали сме ходили по участие с известни изпълнители? да. Така, зададохте ни въпрос, коя е по-голяма? Како? Аз. С минута и 30 секунди беше райско време. Ето така се появи и тя. Удар след удар. Дали винаги се стараем да се обличаме еднакво? Преди като сме били малки, мама се е стараела, да. Сис, как решихме да започнем да качваме клипове? Ние започнахме да работим като аниматорки, т.е. да забавляваме хората, главно децата, още от 16 годишна възраст. И оттам супер много хора почнаха да ни питат защо не направим наш канал. При което в началото ни се вижда супер абсурдна идеята, защо да го правим, нали, наистина, защо... Та защо да го правим и не се захващахме, не му обръщахме внимание. И така се стоеше във времето и сега доста често се случва хора да ни питат защо не почнете да качвате клипове. И ние си викаме защо пък да не почнем. И първо приоткрихме една програма, която е доста известна при децата, TikTok се нарича. За по-малко, всъщност от 2 месеца и половина ние направихме 25 000 последователя, за което е вау. След това започнахме да качваме клипчета в Instagram
откъдето вие почнахте да се свързвате с нас, да ни пишете. И даже вече имаме 7 фен профила в Instagram, което е уникално. Много ви благодарим, че отделяте от времето си да правите едити за нашите канали, за нашите профили. Уникално е, наистина уникално е, много ви обичаме. Всеки един от вас. И накрая решихме да качваме и клипове в YouTube, където да споменаваме истории. Секунда. Джо, няма тук! Секунда. След което почнахме да качваме клипове в YouTube, където да споделяме с вас случки в нашето ежедневие. И така се роди Сузи and Рейни. Идва време за най-любимите ми въпроси. Предполагам. И нейните най-любими въпроси. Номер 1. Майка ви бърка ли ви? Тук сме да ти зададем някакво въпроса. Много хора ми питаха. Аз искам да съм сигурна. Коя съм аз? И така, номер 2. А баща ви бърка ли ви? Коя съм аз? Ти си дъщеря. Принципно, по какво съм те познал, Познавам то от 96-та година. И пета. Не е вярно, от 6-та те познавам. Преди ма бърках. Бабо, имам един много важен въпрос за теб. Какво да отговаря? Коя съм аз? Коя съм аз? Не ти, коя съм аз? Коя си ти? Коя съм аз? Пак аз ли да кажа, коя съм аз? Добре, чакай! Бабо, коя съм аз? Коя си? Тук забравих. Бабо, коя съм аз? Сузи? Не си сигурна? А посмейте се, айде. Баба е топ. Честит рожден ден, бабо. Обичаме те. Нелеп въпрос номер 3. Бъркате ли се в огледалото? Заставам пред огледалото. Това аз ли съм? Или си ти? Не знам. Това е под съмнение. Не мога да съм сигурна, че като се огледам и виждам себе си, а не нея. Как да съм сигурна? Толкова въпрос. Нормално ли? Ето сега. Демонстрираме една ситуация. Сега, това аз ли съм? Или това е огледало? Не знам. Вие какво мислите? Единствените хора, които някога ни бъркаха, това бяха учителите. В чест на истината, те дори не ни научиха. Не само, че ни бъркаха. Не седахме заедно, защото много се биехме. Ние сме се и разменяли пред тях. Мерси, брат, за тая шестица. Няма за какво. Госпожата по физика ни хвана номерата и винаги ни изпитваше заедно. Да. Тя беше... Госпожо, обичаме ви. И така, това са най-често задаваните въпроси, на които отговорихме в този клип. И въпросите, които ни задавахте в Instagram. И също така напишете в коментарите, ако са ви интересни други неща, попитайте, ще направим още един клип, в който ще отговорим на абсолютно всички останали въпроси. Надяваме се клипът ни да ви е бил интересен. Ако ви харесва видеото на прекрасните ми дъщери, абонирайте се за тях. Усмивки! Обичаме ви!